Здравейте, казвам се Иван Белчев и в момента се намирам в една от новостроящите се оранжерии на Харнаут село. Искам да ви покажа това съоръжение, защото благодарение на него имаме възможност целогодишно да произвеждаме различни видове зеленчуци, като естествено зимата по-студено любиви, лятото тези, които обичат повече слънце и топлина, накратко казано сезонни култури. И смятам, че ще ви бъде интересно в рамките на минута-две да ви покажа етапите в изграждане на такова съоръжение и това, което му дава преимущества, за да можем да отглеждаме в него различни видове култури и през зимата. Ето ще започна с това, като ви покажа в дълбочина как изглежда оранжерията. Тази специално е дълга 42 метра, широка е 8 метра, като найлона, който ползваме за покритие, специално го купуваме го от Израел. Има хора, които ни го карат специално. Той съдържа в него специални кристали, които разсейват слънчевата светлина и това позволява и през лятото и през зимата в самата оранжерия слънцегреенето да бъде много равномерно и разпределено по самите растения, като по този начин се избягват тъмни зони и също така се избягват и зони с прекомерно напичане на слънце. Много важна особеност, която също притежава тези оранжерии, ето може да видите, по дължината на цялата оранжерия, ниско долу отстрани има проветрители. Те са особено важни за лятото. По този начин позволяваме постоянно притока на въздух, който да влиза в оранжериите. Това, което предстои да бъде добавено към оранжерията, е втори слой найлон, който трябва да бъде по долната страна на фермите. И по този начин ние имаме, в зависимост от дебелината на фермата, но минимум 12-13 см въздушен джоб между двата найлона, което играе ролята на топлоизолация. И по този начин постигаме ефекта хем да пускаме слънчевите лъчи да влизат вътре в оранжерията, да подхранват растенията и да дават топлина. Хем по този начин имаме и топлоизолация и успяваме зимата без необходимост от затопляне на оранжериите да поддържаме положителни температури и да отглеждаме растения, култури. Това, разбира се, важи за област Варна. В момента се намираме на 30 км от Варна. Тук климата е такъв, че зимата с двоен найлон можем да отглеждаме растения без да има нужда да топлим оранжерията. Друго интересно, което предстои да бъде направено тук, ето може да видите в дъното, не е готово челото, ето от тази страна също предстои да се довърши металната конструкция. Може да видим, почвата все още е необработена. След това тук ще има 6 лехи, които са по стандарт, който сме въвели. И това означава, че тези 6 лехи винаги ще бъдат лехи. В тях никога няма да се оре, никога няма да се стъпва. Не се ползват никакви химикали. По този начин ние даваме възможност на червите, на микроорганизмите в почвата да правят по-ровка, да е по-аерирана, без да бъде сплъстявана при оране или при фрезоване. Това иска да ви покажа за днес. Желая ви хубав ден!